Национален парк Централен Балкан е една от най-ценните и най-големи европейски защитени територии. Създадена е през 1991 година, за да съхрани в полза на обществото неповторимата природа на Средна Стара планина и свързаните с нея традиции и поминък. В парка има 9 резервата. Територии с най-висока степен на защита, с незасегната природа, поставени при строг режим на опазване поради научната им стойност и първично състояние на природата. Национален парк Централен Балкан е разположен в сърцето на България, в най-високата и живописна част на Балкана. С площ от над 72 000 хектара, това е вторият по големина национален парк в България. С обща площ малко над 20 000 хектара са 9 резервата, разположени в него. Боатин, Царичина, Стенето, Джендема, Козя стена, Северен Джендем, Пеещи скали, Соколна и Стара река. Национален парк Централен Балкан е създаден, за да се запазят в полза на обществото комплекси от саморегулиращи се екосистеми и при същото им видово разнообразие. Местообитанията на редки и застрашени видове и съобщества, характерни и забележителни пейзажи, обекти на неживата природа със значение за науката и културата. Централен Балкан е една от най-ценните и най-големите защитени територии в Европа. Втора категория според българското законодателство и категоризацията на Международния съюз за защита на природата. Единственият български парк, който е отличен с европейска диплома за защитени територии. Включен е в индикативния списък на България за обекти на световното наследство на ЮНЕСКО. Националният парк и 8 от неговите резервати са в списъка на представителните защитени територии на ООН. В парка са представени 35 типа природни местообитания, от които 5 са приоритетни за опазване. Границите на парка са очертани така, че създават условия за опазване на уникалната природа. Естествени, почти непроменени от човека горски и високопланински саморегулиращи се екосистеми с изключително биологично разнообразие, с общества и местообитания на редки и застрашени видове. Дължината на парка е около 85 км, а средната ширина – 10 км. Разположен е в централната част на Стара планина, която е главната климатична бариера на страната. Безлесната зона обхваща близо 39%, а горите покриват 61% от площта на парка. Характерни са големите разлики в надморската височина. Най-ниската точка на Централен Балкан е около 500 метра, близо до Карлово, а най-високата – връх Ботев, с неговите 2376 метра. Сред отличителните черти на защитената територия са уникалния релеф, стръмни склонове от юг и полегати от север, живописните каньони и ждрела. Сложната геоложка история и структура оформят в парка скалисти върхове, заравнени била, склонови стъпала, полегати откоси, гранитни навлаци, добре изразени повърхностни и подземни варовикови форми, тесни каньони и усойни ждрела, отделни скали и скални стени, дълбоки пропастни и водни пещери, високи водопади допълват типичните за пейзажа черти. Шест големи български реки – Вит, Осъм и Росица от север, Тополница, Стряма и Тунджа от юг – извират от Централен Балкан. Те формират значителна част от запасите на питейна вода в България.
На много места реките падат от високи прагове и образуват живописни водопади, наричани още пръскала, сред които е и най-високият водопад в България – Райското пръскало. Източната граница на парка минава по склоновете на Мазалатския масив. Западната граница е по линията на река Михаля, местност Бобча. От север границата следва линията връх Голям Климаш, местност Корита. От юг преминава по хоризонталите на нископланинския и среднопланински пояс, като на места слиза почти до границите на населените места. Многолика е природата в Централен Балкан. Парка, разположен в центъра на биогеографския кръстопът, където се намира България, откриваме къщи от тундрата, гори от тайгата, средноевропейски широколистни гори, растителни и животински видове, характерни за Средиземноморието. Поразително е биологичното разнообразие. По-голямата част от територията на парка е покрита с вековни букови гори и още гори от смърч, ела, габър и гурун. Национален парк Централен Балкан е една обширна защитена територия с разнообразни природни комплекси и местообитания, обусловени от разликите в надморската височина, релефа, климатичните условия, характера на скалите. Уникално съчетание, определящо изключително видово биоразнообразие. В парка са установени 1689 вида спорови и семенни растения, близо 41% от видовото разнообразие на българската висша флора. Централен Балкан е местообитание и на 45 вида водорасли, 238 вида мъхове и 336 вида гъби. 186 вида от флористичното богатство на парка са с консервационна стойност. От тях защитени от Закона за биологичното разнообразие са 78 вида, 120 вида са включени в червения списък на висшите растения в България, 58 са в Червената книга на България и 17 вида в червения списък на IUCN. Сериозно е присъствието на ендемичните растения. 23 вида са българските и 75 вида балканските ендемити. Установени са и локални ендемити – растения, които не се срещат никъде другаде. Сред локалните ендемити са старопланинска иглика, старопланинска теменуга, ахтарово шапиче, кернерова метличина. Опазвани в парка са застрашени от изчезване редки и защитени видове, като жълта и безстъблена тинтява, мечешко око, снежно кокиче, панчичева пищялка, мечо грозде, лудо биле, нарцисоцветна съсънка, благаево бясно дърво, казашка хвойна и еделвайс. Видове от световни и европейски червени списъци са трансилванската камбанка, звездоцветно шапиче, кернерова метличина, български скален копър. В Централен Балкан, в района на планинските масиви Ботев и Триглав, и днес продължава образуването на нови растителни видове. Разпространението на видовете следва определени закономерности в зависимост от условията на средата. Основният облик на горския пояс е формиран от обикновения бук. Това познато на всички дърво образува обширни горски масиви, главно по северните склонове на парка и на по-влажните места.
Буковите гори са много важна среда за другите обитатели на парка, растения и животни, а също са и вододайни зони, богати на бистри планински извори и потоци. Горите са естествени, вековни и заемат около 61% от територията на парка. Близо 3/4 от тях са букови. Със средна възраст над 135 години, те са едни от най-обширните, компактни и относително неповлияни от човешка дейност букови масиви в Европа. Освен бука, в тези гори се срещат и други растителни видове. От дърветата и храстите това са обикновения габър, леската, балканският ендемит планински явор, тисът и други. Сред тревистите растения в буковите гори са лудото биле, дебрянката, светликата, лазаркинята, а от гъбите се срещат вкусните обикновена манатарка, сърнелата, пачият крак, кладницата и отровната червена мухоморка. Дъбовите гори заемат по-малка площ и са разпространени главно по южните склонове на Централен Балкан. В тях преобладава горунът. Тревната покривка тук е по-богата, има повече слънчева светлина. Иглолистните и смесените гори са разпространени по-ограничено. Техният облик се определя най-вече от обикновения смърч и обикновената ела. Панорамата на иглолистните се допълва от горите на Черния бор, малки по площ, разположени предимно по южните склонове. По скалистите места в горите се срещат редица тревисти растения, някои от които редки и защитени, като родопски силивряк и старопланинската иглика. Особено интересни са горите от бяла мура, вид ендемичен за Балканския полуостров. В парка те са разпространени по северните склонове на връх Вежен. Находището тук е най-северното в света. Фауната в пояса на горите е изключително разнообразна. Централен Балкан е убежище за над 2300 вида безгръбначни животни, сред които 19 вида световно застрашени, 3 вида риби, 9 вида земноводни, 15 вида влечуги, 60 вида бозайници. Сред тях са 21 вида световно и 44 вида европейски застрашени гръбначни животни. Дивата котка, благородният елен и кафявата мечка са видове застрашени в европейски план. Популациите на 8 вида бозайници, сред които снежната полевка, лалугерът, сляпото куче, обикновеният сънливец и балканската дива коза са световно значими. Най-популярна безспорно е кафявата мечка, символ на парка. Тя обитава всички гори, но предпочита за убежище по-тъмните букови, елови и смърчови. Нерядко се изкачва и над горския пояс. Множество народни вярвания са свързани с господаря на гората. В народния календар Андреев ден се празнува като Мечкин ден. Гъстите букови гори на Централен Балкан от незапомнени времена са дом на благородния елен. Острите зъбери и скални стени в парка предоставят сигурно убежище на дивата коза. От прилипите особено внимание заслужават двата редки вида бехштайновият нощник и широкоухият прилеп. Само в пещерата в водните дупки са установени всичките 18 вида прилипи, обитаващи националния парк. Земноводните са представени главно от дъждовника, планинската водна жаба, жаба дървесница, а от влечугите най-често могат да се видят медянка, отровната усойница и смок мишкар.
Тук изобилства от различни видове бръмбари и пеперуди, често срещан вид е горската мравка. Устойчивите колонии на лалугера в безлесната зона на парка са от изключителна важност за оцеляването на немалко хищни бозайници и птици. Паркът е обявен за орнитологично важно място със световно значение. Характерни са планинските птици и обитателите на старите гори. Тук намират убежище преобладаващата част от известните за страната горско-планински видове. В горите и горските покрайнини ще чуем стотици видове птичи гласове. Тук се срещат над 220 вида птици от всичките 13 разреда, установени в България. От тях 123 вида гнездят. Със световно значими популации са полубеловратата мухоловка, белогушият дрозд, балканската завирушка, балканската чучулига и южният белогръб кълвач. 25 вида, сред които орел-змияр, белоопашат мишелов, бухъл и сив кълвач, имат в парка популации от европейско значение. Към настоящия момент се осъществяват дейности за реинтродуциране на белоглавия лешоят. Из скалистите върхове на Централен Балкан вие гнезда скалният орел. Безлесната зона обединява особеностите на субалпийския и алпийския пояс. Субалпийският пояс е разположен над горната граница на гората и е покрит с храстови и тревни растителни съобщества. От храстите преобладава хвойната. Освен нея, тук растат и някои по-дребни храстчета, като черна и червена боровинка. Обликът на тревните съобщества се определя главно от житни растения. Високопланинските ливади и пасища се характеризират с голямо разнообразие на флората, поради което имат висока природозащитна стойност. Срещат се множество видове, сред които ендемични, редки и защитени. Върху варовитите терени откриваме еделвайса, символа на българския туризъм. Откритите пространства над горната граница на гората са убежище и източник на храна за 118 вида гръбначни животни, много от които отглеждат тук потомството си. Популацията на лалугера, обитаваща високопланинската безлесна зона на националния парк, е със световно значение за опазването на вида. Земноводните и влечугите са представени от живородния и ливадния гущер, усойницата и други. Богат е птичият цвят. Срещат се обикновен мишелов, сокол, ливаден дърдавец и други. Като острови в алпийския пояс са разположени скални образования с типични растения, много от които редки и защитени. Острите зъбери и скални стени в парка предоставят сигурно убежище за цялата старопланинска популация на дивата коза. В горския пояс се срещат голям брой влаголюбиви дървесни видове, както и тревисти растения. В откритите пространства край малките потоци растат старопланинска иглика, както и редица влаголюбиви видове. Водите в парка са дом за балканската пастърва, застрашен вид в Европа, за водната змия, за планинската водна жаба. Впечатляващо е биоразнообразието на национален парк Централен Балкан. Един свят богат на жизнени форми, багри и красота. Паркът предоставя условия на посетителите да общуват с природата, без да я увреждат. Обособени са над 580 км туристически маршрути. Подслон предлагат 25 туристически хижи, бази и заслони. Насърчава се пешеходният туризъм,
А за любителите на дивата природа, екстремните спортове, ездата и планинския велосипедизъм са разработени и специализирани маршрути за наблюдение на птици, растения, едри бозайници, общоопознавателни, културно-исторически, за фотолов, конни и веломаршрути. За краткотрайния отдих са изградени места за бивакуване, за палене на огън, кътове за почивка и погледни места. Екопътеки, интерпретирани маршрути и класни стаи на открито помагат да се открие природата по естествен и вълнуващ начин. Запознават хората с парка и неговия загадъчен свят. При посещение на Национален парк Централен Балкан не се допуска движението и престоят на моторни превозни средства извън определените и обозначени пътища. Не е разрешено също така ловуването, носенето на огнестрелно оръжие и взривоопасни вещества, сечта и унищожаването на дървета и храсти, скални образования, както и събирането на вкаменелости и минерали, бивакуването и паленето на огън извън определените места, движението извън утвърдените маршрути, събирането на редки и защитени видове растения и животни. В резерватите не е позволено събирането на гъби, горски плодове, билки, брането на цветя, безпокоенето на дивите животни, а придвижването се извършва само по маркираните пътеки. Министерството на околната среда и водите и неговият регионален орган, парковата дирекция, управляват Централен Балкан съгласно Закона за защитените територии. Парковата администрация опазва и поддържа естествената среда и процеси, биологичното разнообразие и защитава дивата природа от посегателства, предоставя възможности за научни и образователни дейности, както и за развитието на устойчив туризъм и екологосъобразен поминък. Ръководен инструмент на Националния парк е планът за управление. В този стратегически документ е определена ценността на биологичното разнообразие, начините на съхраняването му, както и дългосрочните програми и конкретните проекти. Опазването и поддържането на парковите ресурси е мисия и задача, неразделно свързана с грижата за природата, опазването на редките и застрашени видове, осигуряването на спокойно съжителство между хората и дивия свят на Балкана. Туристическите маршрути, границите на Националния парк и резерватите, намиращи се на територията му, са маркирани и обозначени на терен. Паркът попада в землища на 5 области и 9 общини. Населените места в тях привличат със своята автентичност, близост до природата, културно-исторически забележителности, възрожденски дух, традиции, балканджийска атмосфера, възстановки на стари народни обичаи. Местното население, живеещо край парка, приема съществуването на защитената територия. Множество културно-исторически забележителности в нея, останки от римски пътища, руини на крепости и пътни станции, паметници и паметни места свидетелстват за трайната свързаност на човека с планината. Връзката продължава и днес. Споделят се ползите от природните ресурси, тучни пасища, билки, горски плодове, води, възможностите за наука, образование, туризъм и отмора. Опазването на това богатство е обща мисия на парковата администрация, на хората, които живеят край парка, на посетителите, избрали да се докоснат до дивия свят на природата. Национален парк Централен Балкан е парк за всички, истинска съкровищница на природата. Гордо наследство и общо бъдеще. И наша е отговорността да съхраним този първичен свят за идващите поколения. Грижа на всеки, който милее за природата, цени тайнствените диви обитатели на величествената Стара планина и техния удивителен свят.